Вие мислите, че звездните пътешествия се дават тук така и всеки един човек с дълбока медитация или плитки или каквато ще да е, може да влезе, да се отдели от тялото, да си пътува където иска, да си посветва и така нататък. Да, ама не. Асталните пътешествия, асталните пътувания се дават на онези, първо, дава му се на човека, ако наистина достигне до духовния Рубикон и го премине оттатък. Стане много духовен, много, да, най-лесно е, затова да се учите, влизаш в едно леко медитативно състояние и веднага виждаш как се отделя душата, заминава, всичко е точно. Така. Мога да започна от собствен опит, най-напред. Защото, въпреки всичко, дори най-краткото и най-простото астално пътуване е приключение. Така. Оня ден отивам с двама приятели и Силви, вика, бе, вие на какво отивате? Мисия, задача, нещо? И вика, бе, вика ми така, мога да се кажа, ама отиваме на приключение. Приключението е хубаво нещо, защото крие тайна. Не да приключваш нещо, нали, приключване, не. Завеждате приключение и приключалката, ама само при едното. И ти трябва да откриеш другото. Това е приключението, това е интересното, това е разнообразието. Започваш да търсиш тук, там, гледаш, виждаш и затова каза, те и беше интересно приключение. Нови неща ти се случват, това е хубавото. Да. И заради това всяко едно пътуване такова е приключение, това е истината. Ама аз исках да уточня какво е приключение, защото иначе хората ми, там е приключение, приключение. А приключението е свързано с откривателство, с разни неща, с купане на много по-богат опит, отколкото да си седиш в кварталната кръчма или в кварталното кафене и да си пиеш кафето. Е, там, може да дойде някой да ти каже някоя новина, да не каже клюка. Нали? Толкова. Обаче, когато участваш в самото нещо, защото аз имам една книжка и сега ще направя реклама, не че е моя, Тополата на детството, където е абсолютно живия живот. Това е моето детство. Не съм го живял нито виртуално, нито на картинка, нито на таблета, нито на лаптопа, нито на компютър. Аз съм го живял живия живот. Да усетиш слънцето, водата, въздух. Описал съм изключителни случки, които са верни, които са мои. Да. Те художествено са предадени, разбира се, но са такива, каквито са. И заради това, живия живот е много важно нещо. Да отидеш на приключение. И така, първият път, когато ми се случи това, беше 5-6 години, може би, преди да ме посветят, но понеже бях много религиозен, всяка вечер така додявах на Господа, не да му казвам само молитви. Молитва, я кажа молитва не. Но му мълках, чисто и просто му се оплаквах. Защото бях абсолютно сигурен, че от 3-4 годишна възраст ме бяха направили баба ми и майка ми религиозни. На църква всички, ритуали, всичко. Цялото, така да се каже, църковно поведение. Съм приел и църковна култура. И една вечер живея в една кухня, в летна кухня. Тя беше, там ми е миндера, до него една печка от тия старите на дърва такава и въглища, една маса и един стол. Обаче отсреща имаше коридор и срещу коридора банят и туалет. Не паля печка, беше късна есен и вече зимата такова хладно. Времето обличам си и си легам. И сега, викам, къде ще ставам дърва да слагам на печката цяла нощ? Но, така, плюс няколко градуса е било. Година по-рано съкратиха там, където бях учител в едно училище, няколко човека. Аз доброволно отидох при директор, като ти каза, виж какво съкратиме мене, аз мога да се намеря и друга работа. И се занимавах с билки. Събирах това, всякога. Но викам, тия женички, едните са млади учителки с малки деца, другите са пред пенсия. Как ще го вълнаваш тях? Аз съм ни при тия, ни при тия. Бях някъде към 35-40 годиш. Викам,
Уволни ме, бе, аз ще се оправя, не съм сам. Сина е, викам, войник, а пък дъщерята вече беше женен. Разделени сме се съпруга. Чиста ми работа. Дето баба ми викаше, една душа, една гуша. Една душа, една гуша, само за себе си мислиш. Така. Обаче, въпреки всичко неприятно, тъй като от време на време ми чупеха някоя кос и то като застудяването ме боли, нали, ревматично остава нещо, не е много така комфортно. Иначе изкарвам колкото за ядене от билките и хода насам натам, събирах кестени. Значи е било есента вече късно, защото беше леко такова времето. Значи у чували и карам на изкупната база, където е за билки. И изкарвах. Обаче седнам, то почва да се стълма така 7-8 и си лягам тогава, седа полулегнал в леглото и почвам и се оплаквам на Господа, разбира се, на кой друг. Долко около мене няма. Аз съм сигурен, че ме чува, но нямах обратната връзка. И сега, и почвам, Господи, видяли, ама това, онова, трети, пети, кой ме обидел, кой живял по... Значи имал съм някакъв вид завис, кой живял по-богато, кой... Да, всичко мое наред. Е, тук съм се завел, нали, и така нататък. И карам. И стана някъде към 12 часа. Аз така. И по едно време усещам, като стрела излитам от тялото през един светния коридор и се озовавам над селището, където е. Невероятно. Познавам го отгоре. В остали ми една синкава светлина. Светло е, но не е съвсем светло. А когато преминеш от другата страна земното кълбо, виждаш, че е слънце. И вече когато имаш опит, а после го добих опита, аз не знаех. За първ път. Викам, а, тук има нещо, става. Гледам тук-таме, всичко ми е познато отгоре. Тук-таме изсвърчат разни светлинки, а те другите, които могат да излетят, а и по принцип хората излитат, обаче те не помнят. Излитат и отиват на обучение горе. Всяка вечер всяка душа ходи. Ако прескочи някоя вечер, това е по... Значи се отделя от Бога, това е по, така да се каже, по нейна причина. На самата душа. Значи и Лемурия и Атлантида, понеже са така са били затластяли съзнанията на хората, говоря затластяли в кавички, че в крайна сметка небето решава чисто и просто да ги затрие. За да може да освободи път за алийската бялата раса. Това е цялата философия. Те не заслужават да продължават съществуването. Напълно са се отделили и не ходят на обучение на нощно училище горе, където ни е родният дом. Родното селище, родната държава и както ще да я нарече. И така, и към 12 часа, беше към полунощ, като излетях, гледам тук, там и викам, абе аз нещо не съм уред. Спя ли? Ама не съм. Аз съм в напълно съзнание. Викам, бях вътре, сега изведнъж съм отвънка и отгоре. Викам, как съм излетял това? Това не може да бъде. Нали? Гледам с тялото, после ще ви кажа точно. Две работи само ми бяха полезни, от една книжка ми попадна. Викам, бе, сигурно съм излетял от тялото. Ай да. Викам, бе, още по-добре. Викам, мен как тук 4 часа на Бога дойде, но тук и ме прибра. Усещам, вече че съм дух. Ма викам, дали мога да влезе да видя тялото? Хоп! Веднага и със скорост влизам пак вътре. И пак виждам се на това. Викам, а, много интересно беше. Така, на следващата вечер, по същия начин, пак излитам, ма беше по след 2 часа или нещо така, като говоря, и важното е да не заспи човек, но после хванах чалъма. Чалъма беше да почнеш да дишаш равно. С дишането влизаш в тая. Тя е полудълбока медитация, но става въпрос, че си в пълно съзнание и знаеш. Важното е да приспиш душата, да си помисли, че си заспал. Тогава изхвърчаш по този точно светлинен коридор с много голяма скорост. И един път ще ви кажа истината, усеща си тялото във всяко едно отношение, излетях с гъб. Обаче, като излитам, аз не знам къде отивам. Отивам не само първият път бях на моето родно селище и го познавам. Ама след това на най-непознати места. Веднъж отивам
И познах, че аз не бях ходил в Охрид, но като слязох ниско и почнах да лета така над главната улица, видях там един паметник с македонското знаме. Викам, а, това е Македония тук, ама, що им е зело? Викам, сигурно е Охрид, макар че има и други езера. По това се ориентирах. Така, хванах чалъма вече, важното е да приспиш душата, дишаш равно и се правиш на заспал, а фактически не си. Трябва да станеш буден и съзнанието ти е, да ти е будно. Но да се научиш да дишаш така, че ако си със затворени очи, някой като те види, да си помисли, че спиш. При всички положения, него, също да го излъжеш, че спиш. Ако си с отворени очи, не. Затова да си очите и дишаш равно. Много пъти съм успявал да заблудя така доста хора, че това е дълбок сън. Е да, ама не. И така, и от време на време, щом мълкам по-дълго време, т.е. оплаквам се на Бога, излитам от тялото. Викаме, бе, тук има някаква зависимост, ама не мога да разбера каква. Сигурно, викам, разнообразява ми Господ живота, може така по-леко да ми протече. А то точно така после стана. Така. И също става и при Силвина. За да може да те отвлече, ти като почнеш да се тръшкаш до тежити, той ти дава, това е бонус, това е екскурзия. Я ти дам сега, ти ще ти мине и нали, на другия ден вече си по-спокоен. Викаш, а тази нощ къде ходих, какво правих, така. Отивам при един приятел и той, докато направи билков чай, той заедно с него ходиме за билки, ама вече беше студено. И аз гледам на масата, той е по-духовен, по-напред в духа, ама се знам. Една е такава тъничка книжка, той йога. И пише, запомних фамилията, аз и малко диме, Рампа. От Рампа, където товарят и разтоварят неща. Аз така чух Рампа и гледам Рампа, пише. Пикам, а, това е тази Рампа? Лобсанг Рампа. Двете имена бяха. И тайните на аурата. Викам, това аура, знам какво ама. Тия тайни, да. Аз не бях чувал и за учителя. После един от специалните служби, капитан, светъл му пъти, той се замина в отвъдното. Дойде и ми разказа, защото учат в Симеоново. Не може да не учат. Зна. И той като пошла ми разказа, викам, ама така ли, защото бях чул от баща ми, че има такъв. Той те говореха някакъв философ, ново учение и така нататък. Религиозен или нещо подобно беше. Той вика, имаше, вика, той там в Борисовата градина и тогава беше парка на свободата. Вика, един имал е изток, един лагер, където е събирал своите, вика, почитатели така, своите привърженици. Баща ми собствено. Вика, дядо ти ходеше да го, дядо ми е ходил да го слуша. Ама баща ми не. Баща ми, защото винаги си е бил военен, още от 17-18 години. Първото военно училище, дето изкарал, после за летци. И така. И прочитам първото, а, но то пише там точно за такива пътешествия, излитане от тялото. Аз вече ги правя, ама ги правя несъзнателно. Тогава вика, моля, се знава статия, викам, слушай, дай ми тази книжка да я прочита, бе. Той вика, бе, вземя тук, пък кога искаш, тогава ми я връща. И викам, интересно, ама заглавието в никакъв случай не отговаря. Това бяха 28 урока по астрално пътешествие. И ми се случи така, няма нищо случайно, Господ вика, чакай да му дам на момчето да прочита нещо, защо аз да му казвам. Нали? И аз почвам да ги прочитам, един по един, и се дава с въвеждане. Обаче, всичко друго го знам, аз вече това го правя, значи на практика. Не ми трябва толкова медитации, влизане и не знам какви работи, той практически ги казва. Ами, две неща. Най-напред, вика, за да може да отидеш където ти искаш на първото място, трябва още в напълно будно състояние, преди да си легнал, значи или преди да започнеш медитацията, трябва да си поставиш задача в ума, къде искаш да отидеш. И аз. Веднага почвам да пробвам. Викам, отивам статуята на свободата. Горе. Ти си фастала, сядам отгоре и си клатя краката. Викаме, е, гати, американци, тук я гледай каква работа. А после вече можеш да отидеш където ти искаш. Но първоначално, като излетиш, понеже не знаех къде да отида, после викам, искам при този приятел да отида. През нощта. А стало. Прозорец съм отворен, той спи. Лятото. Погледнах, разбутах се насам натам. Ама нищо друго. Не, мога да бута някой предмет със смисъл, но тогава още не може. Нищо, ти просто си дух.
Нищо, ито може да бутнеш, ито може да вземеш. Ито да го пренесеш някъде. И така. И това беше едното. И второто, че лягаш си с пижама. Обаче искаш да съм с костюм, бял, с вратовръзка, еди каква си. Описваш всичко на самия себе си и излиташ в останалото пространство с тия дехи, с които искаш ти да бъдеш. А иначе си излиташ с тия дехи. Много после съм срещал душички, които са чисто голи. Мотават се голи такива астални същества и можеш и да контактуваш с тях, ако искаш. Разбира се. Аз от време на време контактувах и много интересни неща. Аз съм казал този случай, който фрапирал. Телото беше на... Не е за разказване, но пирогов на масата. И викам, не се прибирай, няма смисъл. Тя вика, а не, ще се прибира. И сифли. То не, вече няма покриви, няма нищо. Гледаш през това. И като отидохме на маса, вика, влизам. Аз се срещахме някъде в Южна България. Викам, добре, що ми искаш, влизи. Ама аз ти казвам, че си приключила, виж сребърната нишка, след малко кръц. Нама. И тя вика, не, аз влизам. Като влезна, и веднага, сърцето почна, уредите почнаха, вика, докторе ти, събуди се, излезе от това в кома, в какво. Зарадваха се нещо и аз се тръгнах. Така. И второто, което беше, ще ви кажа, което научих, това беше къде да отидеш, как да се облеча. Или третото, което е особено важно, защото аз се чудех, че веднъж всичко помня от останалото пътешествие, втори път нищо не помня. Абе само знам, че съм излетял и как влиза. Нищо друго, не се помни по светлинния канал. Той е като куршум. И или от тука, или от тука. Обикновено от тука излитах. Може и от тука през слънчевия спът. И това, което разбрах, пишеш го, ама чак в последните 2-3, той е точно отделен и така 28. В последните вече от 25-та, 6-та нататък, някъде там прочетох, той пише така. За да ти се остане всичко в паметта, дори когато сънуваш, сънищата не ги помниш, точно поради същата причина. Защото за момент част от душата тя отива горе на обучение и като се прибираш с много голяма скорост в тялото, защото ти се прибираш, ако има някаква опасност, за част от мига веднага си вътре. Така, тогава ти се изтрива цялата информация. И аз почвам да се излитам както ми падна. Излиташ като куршум. И, примерно, искам да съм на Плевенската гара. На Плевенската гара. Отгоре обикновено са на 20-30 метра височина. Във въздуха. Тогава се осъзнаваш и почваш да летиш. Който го е правил, сигурно по-добре знае. И просто викам, сега ще се прибирам. Обаче като си помислиш, че се прибираш, ти веднага си в тялото. И аз само си помислих, викам, сега спирачка, прибирам се. Ама три пъти предварително казвам спирачка и наистина бавно може да влезеш. И тогава не ти се изтриват впечатленията от пътуване. Така. А, имам такива интересни приключения, че нямам думи. След това вече като ме посветиха, пак понеже много интензивно обучението, много ме натовари и аз почвам така да мрънкам. Не съм много така по мрънкането и да се оплаквам, да пиште и така нататък, ама все пак на човек му додее. Тодея така до някъде, омръзнено. И аз викам, господи, сега, всичко е наред. И същата нощ, като излитам, вече ме праща не само в слънчевата система, иначе те земята не мога да напуснат със слънчевата система. Не само на Млечния път, ама от нашата, тук, материална вселена, в духовната или в божествената, ми дава екскурзия. И аз отивам, я гледай как съм, как си е хубаво да си у дома. И на другия ден имам нови сили и пак работи, викам, бе, и очаквам екскурзията, нали? Едно време така даваха екскурзии до Великия Съветски съюз,
на тия първенците в ТКЗС-то, в селското стопанство и така нататък, или работник, ударник вече на завода, и тогава го награждават с екскурзия. Да, и ми на други места, ама аз тогава казвам, че това беше най-известното.